България. И ето ще хвърля. Пак за пел теч. Чао, Лора! Чао! Чао, момчета! Ей, Бел, остави ли готов? Мислях да ти кажа, обаче се събрахме в последния момент. Може да дойда с вас? Ще закъснем. Може би за полуфинала, ако се класираме. Брат ми ги е ел в Унгария. Били жестоки. Аре, бе, казахме ти да го оставиш този смутаняк. Еми, братовчет ми е все пак. Ще като правиш секс за първи път. Ти щото много знаеш. Знам, сестра Маринова, като си бях навек. Не знаеш, че никога не ти вярва за това. Знам. Мислех, че ще вземеш Лора. Аз мислех, че ти ще вземеш. За какво? Лора каза, че няма пусна никой преди да стана 17. Аре, спрете! Трябваше да се съберем ние четиримата. След лятото повече може да не се видим. Да, бе, няма да се видим. Всички заминавате на някъде, нали? Добре, нека направим така. Ако случайно не се видим повече... Което никой не вярва. Ако случайно не се видим повече, докато не сме навършили 30-40, да кажем, нека се срещнем отново тук. След... 25 години. Пич, ние тогава ще сме някакви старци. Няма да можем да се качим. След 25 години отново тук. Ако не ни е хванала склерозата, а? Разбрахме се. Едно, две, три! Дебел. Ело. Бърка с мен. А, извинявай, аз се обърках. Не, не, да не си помислиш, че съм нещо. Айде, айде, крайно време да си признаеш. Мисля, че ще дойде сам на тази среща, ама... Извинайте, господине. Не знам за какво говорите, но аз имам среща с един човек, който е поне 10 години по-млад от вас. Странно, господине. Аз щях да кажа същото за вас. Деяне? Вики... Чакайте малко. Откъде знам, че това сте вие? Сега, нали разбирате, че мен хората ме познават от телевизията? От телевизията? Да, бе, да, не се прави.
Откъде аз знам, че вие всъщност не сте мои фенови? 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 Да, да, за това и питам. Фенови. Ох! Ей, диде! Е, да, да, очакваше се да е малко неудобно. Еми, не сме се виждали толкова много години, мисля, че е нормално това. Сега какво правим? А къде Дебелия? Нали той организира тази среща? Не бе, аз организирах среща. Не, той организира среща, нали помня... Али аз направих групата във фейса. Чакайте малко, аз съм единствен, който помни, че ви казах, че до този момент сме абсолютно изперкали и това е вече факт. Ето го Дебелия, все още живее в Пловдив. Няма профилна снимка. И още не е умрял за тълстяне. Не знам как си изкарваш парите с това, честно. Защо не си ги изкарвам? Това? Ема, е това? Това ли? Кво става, бе? Ох! Какво става, бе, Ачо? Що се крием? Чакай! Това не е ли това? А то прилича малко на това. Малко прилича на братвачет, но не е той. Не. Но не е ли той? Сигурен? Кой е това? Съдия изпълнител. Дебел! Здравейте. Добър ден. Търсим Дебелия. Аз колко пъти съм ви казал да не ми викате така? Алекс, ти ли си? Добре, бе! Добре, бе! Виж го, добре, бе! Колко е фитнат си! Ние вече не мога ти викаме дебел! Не викайте ми, тако няма ви се обида най-накрая. Той се е фитнал и е станал не дебел! Айде, виж го! Не, честно казвам, аз си мисля, че никой няма си спомня тази среща и ако не бяха съобщенията в групата, аз също нямаше ви познай както вие, Мари. Е, тях да, ама мене. Алекс, с Диана дойдохме от чужбина и ти го написах. Аз дойдох чак от София и отказах турне в Ташкент. А това двойка братовчета ли беше? Ясно. А той има ли нещо общо с това? Момчета, извинете, че ви вързах за срещата. Просто в момента не ми е дума. Такива неща. Заради тоя тъпанар ли е целият проблем? Да. Ще вземе къщата. Не, тя практически вече си е негова, така че... Та къща? Ти си израснал в нея. А по-важното е, че ние сме израснали в нея. Искам да кажа, че е по-важно. Искам да кажа, че млъкнах. Съжалявам още веднъж, че бихте целият опит. Алекс? Беше много хубаво, Ваня. Много. Таня. Естествено, че Таня. Таня. Ало, здрасти. Чуй ме сега. Като отида там в Таджикистан ли? Какво беше? Киргистан ли? Какво е? Там гледали ли са го сериала? Да, гледали ли са го? Добре, Узбекистан. Узбекистан. Там някой... Какво? Никой не ме позна там. Чакай малко, чакай малко. За кой, за кой ще гляда там? За българи.
в ресторант. Добре, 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 чуй ме. Чуй ме, съгласен съм. Само че това между нас ще остане. Няма да кажа, никой разбрах. Да, Узбекистан, брат. Звезда от моя калибър. Ай, чао. Самолета ще е на автопилот, естествено, но последния път беше супер тясно в кабината. И няма ли да ме чака шофьор? Matthew is still coughing because I didn't take him to the doctor. An appointment that you made, by the way, without even asking what my... Добре, ние не сме направили за страховка, за отвличане и за откуп, аз спеценя малко. Я кажи мяо. И как, кой ще му отвлече мене, ти сериозно? Yes, he is my responsibility. Бао. I'll call you back. Ще звъна след малко. Не мога да говоря повече. Е, това вече е супер странно. Аз също съм учуден, че в Ташкент има летище. Много смешно. Следващия, моля. Next, please. О, Боже, господи. Багажа ми, бе. Така, да вземем къщата обратно, ще се окаже не толкова лесна задача. Братовчета на Дебелия, оф, трябва да спра да му викам така очевидно, той е Льолю Бранимир, вече изобщо не е Льолю. Станала е голяма работа. Немалка част от заведенията в центъра се оказват негови. И въпреки това, всяка сутрин, лично проверява всяко едно от тях. Обаче се радва пресяка всичко. Това много не спирам, що си дядя, много не справедливо да изиграм. Като... О, добър ден! Добре дошли в нашия град! Какво ви води насам, а? Нещо смешки, а? Това... Жоре, ела тук, бе! А? Познаваш ли го? Кой е това, бе? Е, как кой? Той е от... Кой беше ти, бе? Той е Иван. Не съм Иван. Не е Иван. Андрей. Той е Андрей. Не съм Андрей. Кой си, бе? Ангел Дамянов си казва. Ангел Дамянов! Ела да ме снимаш тук сега, айде! Направи една снимка сега, мама. Ела тук, айде! Ще ти не правим, а това не е това. Чакай, бе! Абе, айде, бе, една снимка ли? Добре, как се следи някой, като си известен? Как? Звестник. Звестник. Какъв вестник, бе, брат? Кой век живееш ти? Как вестник? По-хубаво таблет да ти беше взел, да е малко по-достоверно, гледа си лузър. Днес бях на гребната база с вестник, колкото и да ти е смешно. Ситуацията е следната. Бранко всяка година организира благотворително спортно събитие. Има собствен отбор. И познайте кой печели всеки път. Кой? Негови отбор. Млади момчета на по 20 години. Аз го проследих до банката. Добър ден. Заповядайте, господин Грозев ви очаква. Здравейте, как сте? Това, което видях там, има за какво да се притеснявам. С вас наистина се работи лесно. За нас е удоволствие. Всичко добро. Всичко най-добро. И какво правим сега? Добре, ние реално, що го следим? Що просто не говорим с ним. Що го следим? А какво ще му кажем, гений? Ачо, ще му откупим къщата обратно. Именно. Добър ден. Ето парите, довиждане, мерси. Ясно. Не, аз съм актьор в България.
актьор в България. Като ги сложиш тия две думи едно до други, като добавиш откупване на къща, как ти звучи това нещо? А работя в банка, а чу за това го предлагам, знам как става. Значи да работиш в банка и да притежаваш банка са две диаметрално противоположни работи. Ето бе, приятел, потребителски кредит. Штрак. Само лична карта ти трябва. И парите пристигат до 24 часа. О, Боже, съсипан съм. Вау! Когато секретарката ми каза имената ви, помислих, че нещо се базика с мене, а то, направо не мога да повярвам, актьор, телевизионна звезда в моя офис, толкова известен. Радвам се ви видя, момчета. Как сте? Колко години минаха? 15 години сигурно. 20 да ти кажа. 20! Стига, бе! Цели 20 години! Как лети времето, значи? Ей, е така! Като миг! Много си зает, сигурно, предполагаме, и затова ще караме направо. Не, всъщност изобщо не съм зает. Целият офис, дед го видяхте, работи за мен, така че мога да си позволя каквото си искам. Малко нафукано прозвучах, извиняйте, просто явно имам проблеми с егото. Вижте, няма как да не полеем това, това събитие. Искате ли да ви почерпа? Дайте. Да? Не. Тоест, не искаме. Добре. Не знаете какво изпускате. А, тук сме заради Алекс. Да? О, дебелия! Също трябва престана да му викам така. Вие видяхте каква форма добил? Има 8 плочки. Стига. Така, Бранко. Знаем, че къщата е твоя. Uh-huh. Ние сме тук, за да я върнем обратно и да дадем на Алекс. Супер благородно. Браво. Добре? Ти е единственото нещо, което той има. Uh-huh. А и ние сме израснали в нея. Uh-huh. Именно, да. И затова всичко е готово. Да. Прегледай го. Подписваш се тук. Така. Тук може си видиш сумата. После натискаш ето бутон. Парите си ти сметката. Същия ден. Ей, колко улеснено бе, гледай иначе. Не, за съжаление няма да мога да ви продам къщата, момчета. Съжалявам. Много съжалявам. Ако не ти харесва сумата... Не, Вики, виж, въпрос на бизнес е. Просто като бутна тази къща, ще си направя хотел, който ще изкара много повече пари, разбери. Къщата е с статут на паметник на културата. А ти колко си наивен и ценно, не знаеш как стават нещата. Ще я подпаля, ще събора тавана, тя ще изгния, ще си направя каквото си искаме. Може тръгвате вече, извинявайте. Аз силно си го запазя. Всъщност, има един друг вариант. Трябва да се успокоя малко. Просто трябва да престана да играя тази роля. 20 години. 20 години чакам този момент, в който аз ще си пуша цигара, ще пия уиски, вие ще стоите в офиса ми на крака и ще чакате моето решение. Ох, чекер, паси, колко яко. За всичко това, което направихте. Между другото, ако не бяхте поступили така, може би нямаше се мобилизирам и нещата нямаше ми се получат толкова добре живота, за което съм ви благодарен. Но трябва да ви кажа, че егото ми някак си има гадаричка да ви го върна. Да сте зависими от мене по някакъв начин. А ще кажеш какъв е другия вариант или ще продължаваш с сантименталният ти монолог? Всъщност монолог изобщо не беше сантиментален, беше монолог на възмездието. Което има някаква разлика между двете. Добре, другият вариант. Ще се състезавате в маратон, който аз организирам и трябва да се класирате в топ 3 от 5 отбора. Като отбор, четиримата. Същия този отбор, който не пожела да ме вземе в него. Ако се класирате, ще върна къща на вашия приятел. Ако се чудите за какъв маратон става въпрос, попитайте Вики. Той много добре знае, наблюдаваше ме на гребната база, изчете цял вестник, лична драма, докато ме наблюдаваше скрит за него. Беше адски забавно между другото. Или пък Ачо, или Иван, Андрей, не знам как ти викаха там. Беше адски забавно, ме следиш с някаква чаша зад главата си. Или вие, мистер банкер. Аз не съм виждал човек, който да има толкова дълги взаимоотношения с банкомат. Чухте условията. Действайте от вас. Почвате тренировки или там, каквото искате. Или... Вие си знаете. Разберете се. Баси, колко яко. В никакъв случай. Чакай. Просто забравете, това няма как да стане. Чакай. Не, това е поредната схема на Бранко. Той иска да ни унизи, да си говорим за преди. Можем да направим. Не, няма никакъв смисъл. Оценявам го, момчета, наистина. Благодаря ви за което. Няма смисъл.
Добре мина. А, мислиш ли? Сарказъм, Вики, сарказъм. Сигурно си чувал тази дума. Като шегуваш, казвай, моля ти. Ако си плащаш. Нямам дребни. Какво правим сега? Ай, продължаваме тримата. Това е. Като специалист по сарказма, това е сарказъм. Не, не е сарказъм. Като съм казал нещо, го правим. Точка. Успеем да качим тепето както едно време, значи имаме шанс. Алекс! Чуе, ай поне да качим бъя. Още малко. Ай, още малко. Пичове, не съм тук заради къщата. Не, не ме разбирате погрешно. Оценявам това, което правите и много ви благодаря, обаче... Не мога ви гледам да се излагате така. Ма чакай. Ма какво? Какво предлагаш? Да станем отбор. Отново. Ще ме хванете, като падам. Не мисля, че ще щупен според мен преиграваш. Ти да го беше гледал сериал, това нищо не е. Млъкни, дебил, с тебе не разговарям. Не е щупен ли? Ох ти! Медицина ли си завършил след спортното? Треньор съм, виждам травми всеки ден. Аз имах едно гадже, медицинска сестра, мога така, че Алекс е абсолютно прав. Значи, като и вкараш лашката в порта и цялото и медицинско знание те се прехвърля така по полов път. А ти, Деяне, моето момче, да кажеш нещо? Лелинчо ти да не е ветеринар случайно. Караме го в болница. Е, Шрео, това е една умна приказка да чуя най-накрая. А през цялото време те подценявах. Всъщност не. Ти е данът са просто един идиот. Добре, стига, стига. Отбягваме важната тема. Нещата с маратона не са добре. Не думай. И? Нещо предвид имаш ли? Имаме една лоша новина. Ще ви прозвучи странно, обаче... Ще трябва живем заедно. Заедно? Моля? Да, като на лагер. Спортистите това правят. Стават по едно и също време, идват по едно и също време, тренират по едно и също време. Лагер, това е. Добре, аз и без това съм при нашата. Е, да, аз съм на хотел. Ма чакайте, аз. Няма, аз вече го решихме. Давай. Не, не, чуйте, аз нямам право да кажа нещо. Ти си обяснявай, без това тъмъкнем тук 20 минути. Добре, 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 водете го в болница, до вечер всички с багажа вкъщи, окей? Хайде, отключвай колата. Давай. И какво сега, живеем заедно? Живеем заедно, ще спортуваме, ще ядем. Всичко, което каза. Чакай, лекичко. Лекичко се. Моля те. Внимай. Ох, сега кариерата ще ми отиде на кино. Каква кариера, бе? Леко главата. Леко крака. Опа! Леко глезенчето. Глезенчето ли бе ти? На колко години си, бе, Ачко? Да я не, до сега ти се държа най-добре с мен, не развали това първо пе. Ох, тапак! Ох, леко бе, Келеш! Пич, позна, аз съм. Доволен ли си? Не ме ли говорите? Извинявам се. Не, ако искаш снимки или автограф, просто кажи. Не виж, че тук бе боли едвам се да врач. Познаваме ли се изобщо? Познаваме се. Виждане. Следващия, моля. Охо! Ачо? Кате? Мамо? Кво става? Сори, че се намесвам, ама твърде дълго си ме очите. Ами, ние с майка ти... Да, очевидно се познавате. Ще помоля да не чувам подробностите. Не, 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 това. Не е ли това? Е, сега, детето е тук. Да, да, точно за това помолих. Извинявай, в такъв случай няма да разказвам как с майка ти. Ачо? Нали? А защо си тук? Ами, изкълчих си крака, глезена. А,
Ама съм добре. Не, не, дай да видя. Не, няма нужда. Не, моля те, влез. Сигурна ли си? Е, да. Малко ме боли, ама не. Благодаря ти. Стига, моля те, влез. Кате. Извинете. Ай, накрая да ги запознаеш. Но направо ме удрал кожата. Същото място. 100 пъти ти казах! 100! Да, от последното движение. Е, не мога си толкова просто. Съжалявам, обаче твоя крак... Е, там където трябва. Не можеш да запомниш едно нещо от тъпата си глава. Не ми говори така. Спри да правиш тъпоти и няма. Ти каза не говориш така. Кво? Съветвам те да послушаш. Льолю, нямам време и за теб. Не се бъркай. Добре, извиняй, не видиш ли кимоното и това, което преподавам в писал? Виждам един тапанар по пижама. Така че пак ти. Добре, чакай, не е счупен. Ще сложа, бе! Също трябва да изчакаш, ти мине и главата. Кеф ли ти? Ами... Искаш ти да вземеш? Това беше стаята на дядо му. Да, именно. И ако си покана някой, ще ми е малко неудобно да... Е, сещаш се. Не е лошо да види малко екшен. Без това, кой знае от кога не се скърцали по жените. Имай малко уважение. И знай, само да питам, каква е логиката, вместо аз да си каня мацки тук, ти да си каниш, нали ти си женен? Аз съм развеждащия се и имам да наваксвам. Обаче все още не си се... развел, така че... Технически да, обаче ти си ми приятел и ще ми отстъпиш. Аз ти отстъпих, Лора, но ти нищо не направи. Аз ти отстъпих, Виктора, тя беше влюбена в мен. Аз ти отстъпих, Лора, знайки, че нищо няма да направиш и ти дори и няма тупна, айде. Келеши! Чакай. Бях малко стъписана преди малко и да ти благодарих. Може да няма нужда, има шанс съм да оставя без партньор, затова да се готвихте. Май сме в една посока, да не си помислиш, че те преследвам или нещо такова. Жалко. Какво правим сега? Какво правим с кое? Ами, когато един мъж не бие друг заради жена, значи е готов да вземе мястото му. Това не го знаех. Ами аз вече нямам партньор за танци. Ти вероятно вече нямаш работа като учител, така че какво правим? Тук трябва да си кажеш името, за да звучи както трябва. Алекс. Не знам, що се мисли. Алекс, съкратено от Александър, естествено. Усещах, че се казваш така. Сега го кажеш, че си зодия стрелец. Почти. Везни. С тях се разбирам най-добре. Просто ме беше страх да го кажа първо. Сори за тая скоба. Так, какво правим сега? Алекс, съкратено от Александър. Ами... Всъщност аз... Твоето име, извинявай? Дара. Съкратено от Дара. Да, да слишваш, аз мога да танцувам много добре. Обаче... обичам да го правя. Съжалявам.
Едно нещо не мога да разбера, Алекс. Слушам те, Дара. Вместо да се правиш неинтересен, как не ти хрумна да ми вземеш всяка да не ми тежи? Не си помисли, че те свалям? Жалко. Огромен пергеш, пичове. По-висок от мен, казвам ви. Аз съм прекалено млад, да имам толкова дърт син, това не е възможно. Чакай сега, искаш да кажеш, че тя го е крила от тебе до сега. Нямам идея. Аз избягах веднага, щом разбрах. Сериозно ли бе? Пичове, кръка ми мина мигновено. Те ме изнудват, защото са видяли, че съм се прочул. Чакай малко, нали каза, че ги видял случайно, бе? Ей! Тогава теорията ти за изнудването автоматично отпада, ей! Чува, възможно ли това нещо? Аз да се остана? Ачо, добре дошъл в клуба. Да не умеете, не разберат. Дали пък да не вземеш да ме посваляш малко, че си изкривих с този сак? С най-голямо удоволствие, обаче там се имам надясно. Супер, и аз съм натам. Момиче? Дара. Дара, извинявай. Дали не мислиш, че ако продължаваш този стил, ще ти се размине? Би ли бил по-конкретен? Да бих. Още една, две преки по този начин и после да няма, ама не, аз не съм такава, аз нямах това предвид, аз само се закачах и така нататък. Това заплаха ли е? Не, това е обещание. Виж, Алекс, аз отивам на Христо Станчев 25. Ти прецени какво можеш да ми обещаеш до там. Аз отивам на Христо Станчев 25. Не, аз живея на Христо Станчев 25. Кеши! Пичове, тъпо е малко, обаче. Май се влюбих бърчетка си. Сигурна ли си за адреса? Алекс. Александър Бас. Василев, да. Къде знаеш? Мамка му. Какво? Била в града за състезание. Трябва да остане при баба си Радка. Баба и Радка обаче си била фанала ново гадже и е пратила при сестрата на баба и Карина, която била починала отдавна. Баба Радка е сестра на моята баба. Баба Радка е сестра на баба Карина, неговата баба. Да, е баба, да. Баба Карина, моята баба, да. Алекс. Да. От друга страна, тя ти е само втора братовчетка. Моя Войчо се ожени за втората си братовчетка и има син, който според мен абсолютно няма никакви отклонения. Какво предлагаш по-точно, Викторе? Не казвам, че трябва да стига до такива кранщи, но според мен спокойно може да тупне. Ти си извратен. А тя сега къде? Е отвън на верандата. Аз току-що разбрах, че ми се е родил 18 годишен син. Но очевидно твоята драма е доста по-голяма. А, по физиономиите ви разбирам, че Алекс ви е разказал всичко. Да. Ти помогна с багажа? По-добре не. Ето там е, ако искаш, дясно е. Трябва да се внимаваш, защото после изненадите се боле. Вики, в банята ли? Ммм,
И трябва да призная, че гласа му дори... Вау! What's up, motherfucker? На черно парти? Само това ми беше чисто. Нещо интересно? Ами, при нас двамата не, но не мога да кажа същото за лявата и дясната част на двора. Ако се замислиш, често си или в миналото, или в бъдещето със своите мисли. Това ми прилича на бъдещето кръвосмешение. Йо, мамен, ние с майките на те пазиха много. Не се пазихме много и леко банг, банг, ти се пръкна. Не си грешка или нещо подобно. Това е пълна катастрофа. Въпросът ни е двамата с теб, какво правим? Какво имаш предвид? За Лора говоря. А, Лора. Не ти ли е интересно какво е станало с нея? По-добре да не я виждам, за да не почне пак да зеквам. Пичове, аз бях до тук. Не дей, Яне, не дей. Какво не дей? Случи се това, което знаехме, че се случи. Станахме за смях. Той точно това иска да се скараме, спри бе. Да, именно, и успя. Аз нямам намерение това да го изживявам още два пъти. Извинявай. Пичове, разтегнете се наистина. Дяне, какво правиш? Дей, Яне, спри. Дей, Яне. Помня много. Тогава това там как ще го обясниш? Като криза на средната възраст. Влюбих се в теб, защото си добър човек. Не мисля, че тези момчета са ти каквато и да е заплаха. Май се влюбил в неподходящия. Деяне, може да си първия предател, разбираш ли? Аз по пътя на всяка лойка трябваше да съм аз. Чакай малко, бе, човек. Деяне, спри малко. Спри, бе. Спри, не ме карай да викам. Какво става? Виждам нещата такива, каквито са, Викторе. Не може да е само твоята гледна точка, разбираш ли? Ние ти се възхищавахме.
Искаме да сме като теб. Единствено ти си направи семейство, намериш супер работа, изкарваш много пари, какво става, майно, обясни ми. Да, и цял живот правя това, което трябва. И единственото, което това ми е донесло, е, че виждам сина си два пъти в месеца. И че издържам жена си. И сега пак трябва да помагам на моите приятели, които не съм виждал между другото 250 000 години. И защо? Защо така трябва? Защо? Да ми се смее някакъв псевдо... Съжалявам, нека дойде времето да помисля малко за себе си. Става ли? Намерих Лора. Няма нейна снимка на профила. Има школа по рисуване в центъра на капана. И? Оставиха съобщение. Имаме среща. И какво е писа? Написах и, че искам да преподава рисуване на двете ми сладки дечица от скрит профил. Защо фалшив профил? Фалшив профил, за да отидем на срещата и ако е станала 150 кила и е оплешивяла и има мустаци и брада, изчезваме, ако не, оставаме. Това е най-сексистското нещо, което съм чувал на плана ти. Никак не е лош. Вървим, вървим! Просто падна във водата и... Цял ден те търся. Не намери ме, какво искаш. Застрахован ли? Да. Що се държиш така? Как? Една минута само. Трябва да ти кажа нещо. Добре, слушам те. Явно не искаш да говориш с мен. Може ли лична карта? Не. Не мога, повярвам. Да. Чакай. Изповядай. Ти нямаш периферно зрение и слух ли? Не говорих на тебе, както виждаш. Какво е толкова спешно, Дара? Явно не е сега момента. Чакай. Аз сега се връщам. Добре. Добре. Айде сега. Почваме от начало. Слушам те. И какво? Загубихте днес. И ти ще се депресираш и ще си го изкарваш на мен. Не, аз не знам в момента кой на кого се го изкарва. Знам за къщата. Това трябва ти е стимул. В началото имаше доста повече характер. Няма да ми говориш така пред хората, ей. Защо? Какво ще направиш, брат, вчера? Ще ми обещаеш още нещо ли? Извинете, това е временният апарат, докато поправим вашият. Заповядайте. Роднини. Благодаря. Какво става, пич? Чакай. Чакай, чуй ме. Не можахме да се запознаем хубаво първия път. Да, защото ти избяга с 200. Както си направил и преди 18 години. Вау, чакай, това изобщо не е така. Няма значение. Аз съм ангел. Може ли да се прибирам вече? И аз съм ангел. Да, обаче ти вика Тачо, това е тъпо. Чакай, чуй ме. Добре, нека да отидем да пинем по нещо. Искаш безалкохолно. Искам да ти кажа, че малко си закъснял с тия бащински простатии. Какво да направя, че майка ти? Тачо! Този път ще ви остава да си помълчите насаме. Дима, ще ми казваш нещо. Не, наистина, кога мислиш да ми кажеш? Според мен трябва да има закон, когато хората станат бащи да им се казва, защото това е абсолютно престъпление. Опитах, наистина. Няколко пъти. Когато разбрах, ти точно заминаваше да учиш в НАТВИС, беше толкова екзалтиран. Цяла нощ не млъкна и аз накрая заспах. След една седмица дойдох до София, иска да ти кажа наживо. Чаках те пред академията и накрая... Ти се появи и се целуваше с някакво момиче. Аз съм бил дете, дори не го помня това. Да, така е, наистина. Мисля, че щеше да бъдеш нещастен с моята ситуация. Ай, не мисля, че положението в момента е по-различно. Ако е станала 100 кила... А вие затова се крием, Ачо. А, да. Ако е станала 100 кила, ще ви има далече. Ей, пичо, какво лошо е?
Ай, не, това не е истина. Много е времено. Не можеш ли сигурен? Супер много прилична на нея. Прилична порасналата супер секси версия на Лора от моите фантазии. Това е малко съмнително, не? Може би няма да можеш да отидете да проверите. Да си е тръгнала все пак. Да умници. Хайде, ходи там. Там. Там и първо ти. Ти да видим. Може би чака тя да ги заговори. Тя ма ли ги помни? Ето с тази фигура отдавна ги е забравила. Преди си на удар. Тещо. Алекс! Би ли казвам тия дебили там да спрат да се правят на такива? И да ми обяснят защо ме повикаха. Здрасти, Лорче. Здрасти. Лора! Намерихме я! Вие сериозно ли? Появявате се тук след 20 години двамата и искате нещо да се случи. Веднага. Лора, никой не е казал, че трябва да се случи веднага. Никто нямаше това предвид какво да... Малко странно прозвуча. Да, не, защо? Искаме... Може да бъдем абсолютно директни, нали? Вече сме големи. Какво? Измислим. Може да направим график. Оле, график? Да. Ами Вики може да вземе уикендите, а ти през седмицата. Или обратното. Както на вас ви е удобно, аз съм окей. Моля? От сега казвам, че уикендите съм зает. Имам вътрешни полети. Не мога да ги разместя. Ако искаш, може той от понеделник до петък или да правим... Можем спокойно да сме две на две. Какво бе, човек? Не бава се. Много добре знам, че Лора се шегува. Добре, що ми се хилите? Що ми се хилите? А ти уикендите можеш ли? Извинявай за по-рано. Какво? Каза ли нещо? Да, съжалявам, че се държах може... Не те чувам! Би ли го повторил по-силно? Лора! Защо наистина се върна? Няма как да свалите летвата по-ниско от това вече, което беше. Надявам се. Така че... Казвайте. Бранимир иска да вземе къщата на Алекс. И... Ние израснали сме там и не можем да... И ти си израснал там. Изникнаха много спомени, разбираш ли? Сега, не че нещо конкретно сме искали, а това, че се криехме... Много добре знам защо сте се криели. За да видите дали не съм станала 100 кила, с брада, 6 деца и всички останали проблеми на хората. Кофра не се е променила грам. Същия идиот като преди. Не говорим за теб, какво си мислиш? Просто си обсъждаме някакви неща, които са важни за нас. Началото се надъхах. Опитах се да го направя, обаче не става. Искам да кажа, че аз спечеля. Що?
Кажи го! Аз ще спечеля. Кажи го пак! Аз ще спечеля. По-силно! Аз ще спечеля. Иска да го изкрещиш! Аз ще спечеля! Кой ще спечели? Аз ще спечеля! Кой ще спечели? Аз ще спечеля! Давай! Давай! Сине! Не спечелихме. Е, почти спечелихме. И то не е заради теб, нали? Това не е важно. Важно е, че сега сме заедно. И можем да, как ти кажа, можем да сваляме мацуранки. Ти сериозно? Само няма да им казваш, че съм ти баща. Гари? Здравей. Аз ще идам там. Да, ще дойда после. Добре. Охо, ние говорим, а то? Здравейте, извинявайте, че прекъсвам. Искам да кажа нещо много важно, важно съобщение имам. Той без това песента не вървеше, се тая. Здравейте, момичета и момчета! Приятно ми е, аз се казвам Ачо, но аз съм сигурен, че това вече го знаете всички. Добре, както и да е. По-важното е, че днес нашия отбор спечелихме, затова искам да поканя на сцената нашия герой, Виктор, който ще ни поздрави с една песен. Да, малко е смутен, обаче искам да ви кажа, че пее превъзходно под душа. Откъде го знам това нещо, не ме питайте. Нека да го окуражим. Вики! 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 Здравейте, добър вечер на всички. You're the only one for me, babe.
Walking alone on the moonlight shadow. I'm feeling blue without you. Walking alone in the streets of Harlem. You're my baby, baby. Walking alone on the moonlight shadow. Извинявам се, искам вашите силни аплодисменти. Ще поканя един супер симпатичен млад човек, много талантлив музикант. Казва се Ангел Караянев. Нека да дойде тук на сцената да направим нещо готино. Да, да, може да му дадете малко кураж. Turn up the lights and let me in. I like it when we were skin to skin. Wonder how could this ever last? Secret calls and secret leaders. So many riddles in between us. Maybe it's a real love. Много е добър, нали? Много е добър, а? Да, да, определено. Аз съм баща му. Знам, знам, какво ще кажеш, съм прекалено млад, имам толкова голям сил, беше прекрасно. Ай, извинявай, мога ли да слушам песента му? Разбира се, няма проблем. Walking alone in the streets of Harlem. You're my babe, baby, you're my reason for living. Yes! Айде, иллюминати! На здраве! Здраве, здрав и здрав! Браво, Вики! Айде сега, преди всички си махнали главите, искам да ми обясните какво точно става тук. Става парти, което ти се опитваш да развалиш фактически. Добре, но защо на Бранимир да ги прави тия неща? И аз искам да знам. Ето. Ще ви кажа. Бранко беше нърд. И през цялото време се опитваше да влезе в нашата компания. Не искаше да е част от групата. Ама го... Усетихме го, че... Че не е читав. Че не е читав. И днес го доказа. Ама аз това си го спомня, но... Ма как тогава е взел къщата? И дядо ни... вече беше много болен и... Знаеш ли, че трябва да предпише на някой? Така и не разбрах как се... Как успя да го убеди да го направи, обаче... Успя да го убеди да... Тъпо. Сигурен си, че не искаш тук да седнеш. Казва, че чак сега си разбрал. Да. Обаче, като видиш баща си за първи път след 18 години и очакваш да е... Не знам, по-сериозен. Тия дни бях на кастинг, трябваше да играе една птица. Е, що? Какво му е? Знаеш, като много забавен птеродактил. Обаче, сега вика, няма да седим с толкова много крака и аз така... Да, именно, че птеродактил, а не баща. Не, стига да. Е, ти не си ви се познава с баща си, но аз не съм виждала майка си от доста време. Така че... Съжалявам. Не ме спам. Blue eyes, baby's got blue eyes. What do... Нарочно ли го правиш? Кое? Тази песен. Какво тази песен? Пеше ми под балкона, когато беше още романтичен. Не беше тая. Да, беше много отдавна, но жените помнят тези неща завинаги. Помнят още жените? Ами помня, че един ден реших да сляза
И докато стигна от теб, ти беше тръгнал с твоите приятели. А можеше... Можеше... Явно и сега няма да разбере. Алекс! Да, и не интересува това. Дебели ме вика като малък, не знам ли знаеш. А, много сте смешни. Да, това беше при къщата точно. А, това е баба. Май същата. Това е моята баба. Не, това е моята баба, баба Радка. Е, да, баба Радка и баба Калина, да. Това сестрите ли са? Да. Те изобщо не си приличат. Знаеш, от моите гласи нове на техните били починали. Аз съм много тъп. Ти си много тъп. Не, аз съм много тъп. Ти си горел ли си за... Не знам, в смисъл тя като дете ми е говорила. Може да е била, може и да не е била. Това се спомням поне. Аз ще питам моята баба. Чакай, аз ще извън. Аз си без това нямам връзка. Ти имаш номера на баба Радка? Имам номера на баба Радка, чакай само. Секунда. Имам. Тя нали сестра на моята баба? Живеем в един град, но мам да имам номера на... Да, виж. Това не е номер ли? Лаудспикър. Фънкол. Баба ти има фънкол. Супер. И не вдига. Еми. Вдига, еми. Еми, хайде. Сигурно спи. И като спи. Хайде. Искаш ли да ходим да разгледаме къщата отвътре? Защото изведнъж много се интересуваш от интериорен дизайн. Не, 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 реално да. Наистина исках да разгледаме. Да, да. Това беше да отнема от напрежението, кога да направиш първата крачка. Беше яко. Добре, айде можеш да разгледаме, ама не си мисли нищо друго. Окей. Okay. Добре. А ти си сега чутка по рисуване, нали? Банкерче. Не, супер. То от малко си ти беше. Вижте как си ти идваше отраки. А сфумато беше техника за рисуване на въздуха, нали? Над колкото мараня, дето става. Деяне? Да? Това спомниш ли си? Това е... Това е пети клас. Клас... Пети. При Баръмова класното. Аз все още пиша толкова грозно. Тогава си падаш по цифрите. Това сърце не съм го рисувал аз. Не си го рисувал. Да отидем навън при другите. Бабо Радке! Ти добре ли си ме замине нещо по-малко? Бабо! Бабо Радке! Дара съм! О, Даре! Кой е тоя келеш с тебе? Братовчет ми Алекс. Аха, братовчет. Точно това се опитваме да разберем. Вярно ли е, че баба Михалина е била осиновена от своите родители? Ти ме се буди посред нощ да ме питаш, това ли бе тапанар? Да. А, баба ти Калина. А, баба ти Калина. Не сме си говорили близо 20 години. Дядо ти беше много влюбен в мене, ама тя ми го отмъкна мръсницата, тя го... Бабо, да се върнем на темата, тя... кажи и сестри ли бяхте наистина? Да, но не кръвни. Техните бяха умряли от някаква болест. Пък нашите се смелили и я взели тая напаст. Значи аз и Дара ние... Айде носи си я вкъщи.
Пробвай колко са здрави и пружините на кревата ти с нея, ако това ме питаш. И ме остави да спя! Не, реално това ми е любима педофила. Силно се надявам да не са братовчери. Мамка му, баща ми. Кво? Закъснях супер много, идва да ме вземе. Идва, бързо. Правят се, че не, нищо не е станало. Айде. Какво, как се прави това? Спонтан. Еми, на мен ми беше много приятно, ама... Нали, знаете, баща ми, аз трябва да си... Какво, ако си някаква ученичка си... А, ти не си получили. Аз съм сменил чершафите. Някой е сменил, значи... Бери, хубави. Той си тука, няма какво да... Тате... Тръгвай. Тате... Тръгвай. Ама аз само съм си... Браво, бе! Браво! Аре, само ще на крачка. Ето само спина някак да стане. Има 3 дена, баси. А, извинявай, че дойдохме да ти помогнем. Ти си мисля, че сме се събрали си тичаме на амфитеатъра. Спокойно разбрахте. Добра, аре, стия толкова за днеска. Действам по въпрос. Всичко наред ли? Горе-долу. При теб? Горе-долу. О, всъщност има нещо. Този Кирил, моят партньор по танци, който ти наби. Се отказвам, както предполагахме, да. Да, но състезанието ми е след 4 дни. Съжалявам, ако мога нещо направя. Ами, можеш? Не. Стига де, аз ще свърша всичките танци, ти само ще ме поддържаш. Не. Защо? Ти си във форма, имаш координация. Добре, много други хора във форма с координация, намери да, някой друг. Да, но само с теб можем да дадем чувство и страст на танца. Добре, ама чак сега, финал след 3 дена трябва да се готвя. Ще бъде по няколко часа на ден само. Само? Аз готвя и другите, не само себе си. Няма как. Значи за всички други имаш време, за мен нямаш. Е, не, просто физически някак да издържа, това е. А за други неща можеш да издържиш. Това е супер женско извъртане на нещата, ти го знаеш. Бориме се за къщата, имаме кауза, знаеш го това? Къщата не е само твоя. Какво? Аз имам брат, сестра, за които трябва да се грижа с парите, мога да си отворя школа. Какво каза къщата? Да си подредя нещата. Не, това за къщата не е да го казвам. Само къщата ти е в главата. Мен попита ли ме какво искам? С
успех на маратона. Чакай, Дара. Дара, къде отиваш? Дара! Какво викаш? Случайно минаваш покрай нас. И как така? Ами, излязох да малко да си проясня главата от състезанията. И изведнъж ще видях. Не знам, закона на привличането, сигурно. Закона на привличането. Абе, знаеш ли, цялото това ми изглежда доста нелепо. Просто ако искаш да ми кажеш нещо или да направиш нещо, го направи директно. Не сме на по 15. Ами в такъв случай. Чакай. Шегувам се. Не се шегувам, не знам. Или просто може би от тези шеги, в които ми някаква доза истина. Как умотах нещата. Може ли да ме оставиш там, извинявай? Може ли да ме гледаш така? Как? Някак си ме притесняваш и не знам какво да кажа. Здравейте, госпожице! Наясно съм, че прекъсвам делова среща, обаче семейните скандали не търпят отлагане. Извинете ме. Защо си забранил на Карина да ходи на училище? Защото се е изиграл с сина на най-големия ми враг. Враг? Ти в коя година живееш, бе? Кой използва думата враг? Не най-големи, един от най-големите. Други въпроси. Сега какво ще я държиш тук затворена? Ти съвсем изперка нещо. Това е само за 3 дни. Знаеш ли какво? Тая твоя мания започна да я пренасиш и на Карина. Това е моя битка, не ми се бъркай. А, битка? Това сигурно е дума от същата епоха като враг. Абе... Осъзнаеш ли, че живееш минуто? Ти нямаш общо с това, така че не се бъркай. Ей, знаеш ли какво? Сега ще взема дъщерята и ще я заведа на училище. Ако се опиташ да ме спреш, ще направя най-големия скандал, който този стъклен офис някога е виждал. What's up, my man? Вау! Нещо останало ли? Майка ми беше права, ти само използваш хората. А, много интересно. И това го казва човек, който ме ползва за донор. Добре, все едно нищо не съм казал. Но моля те, помисли за думите, които казваш в сегашната ситуация. Освен ако не искаш да разбереш, в това поза те правихме. Беше интересно, майка. Искал си да се сближим само заради Ония, нали? Защото Карина му е дъщеря. Чуй, нямах представа, че тя е... Нали само видя? Освен това, отношенията ми с Бранимир нямат нищо общо с теб и с Карина. А Карина е много добро момиче. Не искам да третираш като... Както ти майка ми ли, а? Вики? Ти отново зекваш. Това ли дойде да ми кажеш? Зеквам само като те видя. Или поне преди. Знаеш ли? Мислех си, че ако тогава нищо не се е случило, може би просто така трябва да стане.
може би. Не искам да тръгваш. Аз също. Малко прекалих. Добре, че дойде да ме спреш. Не, че ще тръгнеш само защото си над, нали? Благодаря ти. Всъщност, ако искаш, мога да... Да я знам, мога да помогна с танците. Няма нужда. Имаш роб. Кое? Непознат номер. А сега по кое? Не отивай. А сега идвам. Извинявай, че влязах. Но... Къщата технически е моя. Също си мислиш какво правя тук. Търся Дара. А, ето и нея. Предполагам, че са ти голяма каша в главата. Какво правя аз, Дара? Носи ви пари. Е, сега тук трябва да следва мое любимо мое изречение. Не е това, което си мислиш. Всъщност, Алекс. Това е точно това, което си мислиш. Плаща ми. За? За да те обичам, Алекс. За да те обича. Какви неща правят парите, а? Жените винаги обичат пари в плик. Понеже усещам, че ситуацията стана доста напечена. Аз ще си тръгна и ще ви оставя така да усетите тежестта. I just need. Can you put Marty on the phone for 2 seconds, please? He will catch a school bus. I just need. Момчета, само трябва да станем трети и къщата е наша. Това означава да не сме последни.
съжалявам. Само за малко. Лен, чакай, може някой да ни види. Там никой няма да ни види. Хайде. Това мама ли е? Не. Това не е майка ти. Влези вътре, Калина. Паднах, докато тичам. Заради мен? Да, заради теб. Но не знаеш защо си тук. Не толкова просто, още съм ти бесен. И си се изпоправил от бързане да ми кажеш това? Беше импулсивно, признавам. Извинявай, чакаш аз да кажа нещо. Ти ме предавай. Не, ти изначално си ме предавал. Аз се опитах да ти кажа, но... Супер гадно, но аз така осъзнах, че съм предал него. И ако ти не ме беше предал, аз нямаше да го осъзная. И знам, че трябва да съм ти благодарен за това, обаче не мога, защото съм ти бесен, разбираш ли? Нито дума от това, което казвам. Знам, обаче трябва да се кача в тъпия влак, няма време да ти го снявам. Чакай, чакай, ти не си ли тук да ме спреш да не заминам? Не, не, ти трябва да си понесеш последствието от това, което направи. След няколко години може да се съберем, да. Изпращаш ме на заточение ли какво? Качва се, това ти беше да ти вижи боли. Нещастник. Преди тук. Идиот. Кучка. Ей, няма да издържиш няколко месеца, камо ли няколко години. За да си го върнеш. Явно ти е болно за нея. Ми е болно за нея, болно ми е за него. Какво значение има дали е той или някой друг? Може да бъде всеки друг, но не и той. На това място ще да съм благодарен, иначе нямаше да се срещна. Да съм благодарен? За какво съм благодарен? За това, че Карина не е виждала майка си от 10 години. Може би проблемът е, че ти не си виждал бившата си от 10 години. Що си мислиш, че винаги ме интересува жената? Изобщо нямаше да ме интересува миналото ти, ако не се отразяваше на настоящето ни. Той трябва да разбере какво е направил. Проблемът е, че всички разбрахме. Да носиш щастлив. Хайде, Кари, да тръгваме. Знаех, че си тук. Тръгвате, нали? Преди 20 години, повече от 20 години, пак тръгвате. И аз седях точно тук.
тогава всичко се промени. Сега обаче знам какво искам. Да, но аз не знам. През последните години започнах да се съмнявам. Съмненията пораждат страхове. Пък страховете ни пречат да вярваме. Би ли си махнем, извинявай, ръката? Благодаря. Стига си зяпо, влизи в колата. А, ето го. Как беше разходката? Не, не ми обясняй. Заповядай, куфъра ти е вътре. Central Off. Абе, ти помниш ли, когато бяхме малки и трябваше да тръгваме? Когато трябваше да се видим с Лора да си кажем чао? Mm-hmm. Какво стана тогава? Какво да стана? Нищо, не отидох, за да отидеш ти. Не е заради къщата. Какво? Не се върнахме заради къщата. Заради какво се върнахме? Помисли малко. Заради нас. Чакай, какво се не ли, Алекс? Не е заради къщата. Не сме се наговаряли често. Извъл ви за Бранимир. Той е прав за това, което прави. Аз ви подведох за него. И не заслужавам вашата помощ. Съжалявам. Това е. Това е, което искам да кажа. Съжалявам. Алекс, чакай, къде тръгна? Това ли е? Да, постъпи тъпо. Постъпи егоистично. И явно ние се включихме с подобни подбуди и... Вече да. Се бяхме разбрали да се върнем и да, ти излезе супер драматично. Търсихме си къде да обърнем, общо взето. Но, ела с мен. А не, забрави, казала ти е да не идваш. Знам. И що си такъв гъс, а? Каза ли му да не идва? Да. А каза ли му, че е гъс? Да. Тате,
Винаги си ми бил модел на подражание, ама с тези детски истории вече ми е малко трудно. Знам. Обаче ти си още малко да разбереш, Карина. Ма аз бях там онази вечер, не помниш ли? Той още ли е там? Ай, със Анки, между другото, нищо не сме правили. За сега. Ето, пак, това беше тест и пак не го издържа. Добре, какво съм направил, честно? Жените винаги ви тестват, това трябва да го знаеш. Аз нали ти казах да не идваш? Да, каза ми го. Изкрещя го отвътре, написа го, Карина ми го каза. Аре да спреме вече тоя панаир! Ако може би ме беше по-супърно начало... Айде тихо, де! Стига! Яна, ако не искаш да го виждаш, нямаше да отсядаш в отела на съдружника му. Баща ми може би е добре да й кажа, що ги правиш тези простатии. И ако може да е някъде, където аз не трябва да ви слушам. Яна, ако обичаш. You want to talk to Matthew? No, I want to talk to you. Don't know where to start. Okay, when I came back here, I thought that all of a sudden I'm going to be really happy. And it's true, I am having fun. But it's nothing compared to what I have with you and Matthew. And I know that I've said that I don't feel at home in London, but maybe home is a person. Maybe home is where your family is. Maybe home is where you guys are. I just want you to come home, baby. Thank you. Какво правиш тук? А ти какво правиш тук? Помниш ли, че на тази пейка ядохме филии с майонеза? Да, помня. Помня, че и качих 3 кг заради това. Още не си ги свалил. Ти помниш ли, че ме накара да изхвърля всичките снимки на бившите ми гаджета? Не, само това помня, даже че не ти вярвах и те накарах да се ровиш в кофата, да ги изкараш, за да ми докажеш. Да, не само че рових в кофата, ти ме накара да вляза в кофата. Психопат такъв. Знаеш ли, за последно те видях точно на тая пейка. Да, и аз това си мисля. Нали не се вижда с някого? Мога да го разкарам. И аз мога да ги разкарам. Лора, аз разбрах нещо много важно за себе си и трябва да ти го кажа. Осъзнах, че съм търсил щастието, обикаляйки целия свят и така и не съм го намирал. Никога. И отново тръгвайки сега, разбирам, че може би няма да го срещна никога. И че ако си тръгна, ще се отдалеча от него и че може би не е трябвало да тръгвам изобщо, или че може би трябва да тръгна по-рано. От това, което чувам, виждам два изхода от ситуацията. Така. Единият е да приемем фактите такива, каквито са, и че цялото това разминаване може би ни е спестило нещо, което не трябва да се случва. Окей. А вторият е, че може би е крайно време сами да променяме съдбата. Ти решаваш. Thank you.
е знак. А, не. Лора? Истината е, че се радвам, че дойде. Знам. Но това съвсем не оправя нещата. И трябва да намерим начин да ги оправим. Ти трябва да намериш. Първо трябва да ти мина и да простиш. Да проста? Че някой искал ли ми е прошка? Не е нужно някой да ти иска прошка. Направи го заради себе си. Че аз какво съм направил? Ти верно ли не разбираш, че проблема е в тебе? Живееш в миналото си. Така ли? Че какво получих аз? Следвах всички правила, накрая аз изялох дървото, не той. Защо не разбирам, що дойде. Всъщност знам какъв е проблема. Явно егото ти е по-важно от паметта на дядо ти. Екстра форс догоре. Господин Василев, добър вечер. Здравей, Дани. Как сте днес? Не е моят ден. Втора колонка. Разбирам. Господин Василев, прочетох книгата, която ми препоръчахте. Бяхте прав. Виктор Франкъл го е казал много правилно. Болката спира да бъде такава в момента, в който откриеш смисъла ти. Но вие сигурно вече го знаете. Хубава вечер. Дядо. О, дошъл си да се прибираш партикешите ли? Не, дойдох да те видя, дядо. Али да беше довел Каринчето, тебе съм те виждал достатъчно. Другия път. А освен това, тя няма да се рада да види бъртовчет ти отново. А, значи знаеш, че Алекс... Да. Катурнал жена ти. Какво остана това момче, бе? Ако бях по-млад, щях да го смеря от боя, да знаеш. Хайде, да не говорим за това, дядо. Ей, седи, де, седи. Седни, де. Тука непрекъснато идват някакви и предлагат да строят кооперация, хотел и не знам какво още. Аз ги гоня, псувам ги, фърлям камъни. Ама он е братовчет и той разговаря с тях, бе преговаря. Виждам го. То орех, аз го посъдих. Всичко съм направил с тия две ръце. Това тук е животът ми. Ако къща е няма, са едно и мен е нямало. Ще останеш сърцата ни, дядо. Е, аз тия с тия ревливи истории, да е. И ти ще пукнеш някой ден. Но орехът ще се стои тук. Камъните също. Видиш ли го тоя храт? Тоя ли бе? Не, тоя е тоя. Е, там катурнах баба ти, за да зачере майка ти. Стига, бе. Това е копие от завещанието ми. Не, дядо, аз...
Той разбива семейства, на него му нямам доверие. Искам ти да ми обещаеш. Да ми обещаеш, че мога да разчитам на теб. Дядо, аз... Бранимире! Светът върви и след края на нашите дребни животи. Затова е хубаво да оставим нещо в него. Нещо повече от една снимка. Разбираш ли? Не ми остава много време. Затова искам да ми обещаеш, че всичко това ще живее. Къщата, двора, чешмата. Всичко това. За да бъда спокоен, че живота ми не е минал на празно, моето момче. Добре, дядо. Е, моето момче. Завръщам се при те. Не мога да намеря думи, за да ти кажа какво се случва с мен. Вече не съм на себе си, погледа ми си личи. Вече не съм на себе си, искам близо да си ти. Thank you.
не съм на себе си, в погледа ми си личи. Вече не съм на себе си, искам близо да си ти. Всичко започва пак от начало, точно в този момент. Нищо сега не е просто случайност за теб и за мен. О, о, о. Само попитай за мен, дали отстрани изглежда, че вече съм друга. Знам, че не съм съвършен, по-откровен с тебе не мога да бъда. Щом се огледаш за мен, усмихни се и аз пак ще съм тук. Вече не съм на себе си, погледа ми си личи. Вече не съм на себе си, искам близо да си ти. Вече не съм на себе си, погледа ми си личи. Вече не съм на себе си, искам близо да си ти. Всичко започва пак от начало, точно в този момент. Нищо сега не е просто случайност за теб и за мен. Всичко започва пак от начало, точно в този момент. Нищо сега себе си, помета ми си личи, вече не съм на себе си. Трябва.